Ти си пуснал таймер, бе, Ангеле. Ангел не е пуснал таймер, бе. Ангел не е пуснал таймер, бе. Маля, аз направих видеото на 2 части. Ще звъна на мама да да мога да снимаш малко. Няма и въздух. От Америка си идват. Те нали вчера се дадоха? Чечуме. Лучно се види. Един ден, не знам що. И ще събираме. Симеон, я не ми сърцето. И това беше хора. Спираме видеото сега. Да, това беше хора от мен. Имаше 2 части. Абонирайте се за канала. Абонирайте се и за моя канал. Това беше много дълга кареница. Направил съм 2 части. Ай, чао.